Ето една песен, вдъхновена пак от жълтата къща, в която се почивам понякога в неделя сутрин. Не, това не са тези жабите. Нали си спомняте за това парче? Това е един много прост акорд, който може и вие да изсвирите. Ето така, пръстовката е много елемента, много проста. И същото нещо го предавате една струна по-надолу, ето така, абсолютно същото. И абсолютно същото през едно пракче, така. Както горе, така, една струна надолу. И по този начин може да направите песен без въобще да разбирате от свирене на китара или музикална хармония. До следващия път.